Какво става, хора? Аз съм Квизи Проц. Почва 7-ми епизод на Майнкрафт. Оцеляване. Аз казах ли, че почва някакъв епизод? Какво? Почва 7-ми епизод. Майнкрафт оцеляване. И тук е Вилтебор. И да, сега те ще... Окей, Юизи, аз ще отивам в мината, защото, нали, да си набавя... Да. Шести епизод, мисля, че ви обясних как направих това чудо. Какво си направил? Къща. Аха, окей. Не мислиш, че дънджана. Не, виж каква е камина, виждаш. Да, човек, обаче тя няма... ти си изгрифал всичките ресурси. Ами да ги оставя ли? Ето, не съм го проверил. Изчакай, аз ще събера. Или ти събирай, дай ми торчове. Торчове, моля те, плиз. Ето е, там са. Къде? Вземи ги там са. Добре, мерси. Сега ще събирам малко така. Чай. Не. Чакай, бе. Чакай, казах. Знам и аз така ще да... що така направите? Да не можеш да минеш. Ти да можеш да минеш само. Ти да не можеш. Те свършва, аз ще продължа. Добре, аре Бренч. Що щупи торча? Да. О, мага. Гравел. Ти имаш ли лопата? Аз нямам. Не. Очаквах гравел. Ти ми крадеш гравел. Трябва ли ти? Не. И тогава? Слагай торчове. Ти слагай. Когато ти свърши, аз ще слагам. Добре, аз имам още... 2. Добре. Не слагай много често, да? Човек, как копаш толкова бързо, да не си издъмън кирка? Сара. Той... Аз ще слагам, бе. Добре. Просто, нали, аз съм по-напред и... Да, дърт. Аз обичам дърта, защото той забавя. Да, бе, аз мога да те изправя. Да, ама аз слагам торча. Да, брат, той аз мога да слагам. На мен почва. Добре. Няма значение, той не е състезание. Айрон! Браво. От Айрон имаме нужда. Той е бая важен. Изчакай. Предпочитам да намеря Айрон, ама не диамант. Аз ти казвам. Аз стига шибам гравел. Ко? Ти мислих, че нещо святна. Няма значение. И само да кажа, няма да спирам тази поредица. Еднъж е 100, веднъж няма. Имаш ли торчове? Нищо, аз ще слагам. Нищо, че не си казвам. Нищо. Добре. Няма да те щакам. Човек, ще има много да копеш дърт. Омага. Това е ранкирка.
свърши. Баста. Той е моята. Да, хора, ако не виждате чата, ваше се е проблема. Той ме чува, аз не го чувам. Да. Омага, сега трябва да го събирам. Пусни си микрофона, за какво тук снимаме за... Да. Шефе. Добре. Тъй е твоята страна, ти си го копай, толкова. Ама да, без му го може. Моята кирка свърши, връщаме се. Направи ми към 2 или 3 каменни и една айрон чуля. Ма не да харчиш айрона като някакъв луд. Защото айрона е важен. Важна клечка. Кой пише? Кой? Окей, чай. Бързай. Човек, браво, жив и здрав да си. Мерси. Една цурка на баба. Що ти пиша? Ти не се ли направи? Добре. Хора, да не помислите, че си говоря сам. Да. Човек стига. Сега се телепортира. Осветяваш пътя. Бам. Човек, ще пропускаш дърта. Копай, може да има нещо отстрани. Веднъж направих така и изкопах го и видях, че има диамант.
чупя, нали? Що не си направи една лопата? Не знам. Да знаеш? Окей, но той има само дърве. Човек. Оп, сори. Нищо. Като знаеш, че има само дърво, що не си направиш? Човек, ти знаеш ли на кой лева сме? Аз съм 23. И защо чупиш с айрон кирката ми? То е каменната лева. Ето, не виждаш ли? Как толкова бързо чупиш? Де да знам. Аз чупя. Тъй, така чупя. След това правя тъй. Чакай. Пещера! Yes! Човек, пещера. Изчакай! Човек, искам да събера и аз ресурси. Това ли преш? Да. Уе, айрон. Не, човек, ко се блъскаш за малко айрон? Тук има още. Да, аз нямам брони! А ти си фул айрон. Ще направим, За мен си е това. Айрон. Добре. И тук има още, който пак аз ще изкупам. Охо! Ние сме почти на височината. Да. То затова не намираме никакви неща. Като копаме, трябва да слезем по-надолу. Да. Човек, имаш ли торчове? Аз нямам. И аз нямам повече. Сега ще направя, аз имам. Нищо, не. То тук е край. Там ще има някакъв кол да го вземем и да се огнитаме. Добре. И аз ще взимам кол. Добре, там има още. Защото ще не трябва да това. Че се блъскаме и... На мен не лаго. До толкова има айрон. Хора, не знам дали сте забелязали, ма винаги ти прегледай ми клиповете, винаги до кола в клиповете ми намирам айрон. Винаги. Аз намерих айрон. Тук отгоре някой го изпознал. Тоест не гледам тавана, кой искаш. Ще продължаваме напред. Човек, ако искаш, ще отидем в Бренче и ще слезем доста купчета по-надолу. Чай, 3. Ние сме 6 лева тук. Значи, копай надолу да им... Чакай. Ай ще ти кажа. Направи като мен. Прави. Да. Чай. Сега сме на 14. Копай. Има шанс. Имаме шанс, майко. Айрон! Браво. Добре, аз имам вече 18 айрон. Браво. Може ли торчо? Ела при мен. Да. Това ще ги дам, всичките ще направя още. Мерси. Аз тук ще продължавам да прида. Окей, намерих кол. Браво. Ще обираме всичките ресурси, защото кола може да ни потрябва да печем нещо. Да. Видя ли в честа имам стак кой нещо? Добре, аз ще събирам още кол. Няма никакъв проблем в кола. Да. Окей, аз вече щупих едната. Флинт. И имаме си айрон. Можем да си направим запалка. Да, и може вече да човек доста да продължава и от моята страна. Защото и от моята страна може да има някакви интересни неща. Ти така изпускаш шанса си. Нали всичко твое и мое? Всичко мое? Да, вярно. Тъй, че няма мое, няма твое, всичко е наше.
Да, ама ти малко ме изчакай, моля те. Добре, а знаеш имам 1, 2, 3, 4, 5, 6 стака кабелстон. Окей, аз имам... Точно, ама точно 6 стака. Да, сега почвам. 7 да. Кабелстон, не знам какво казах, аз не се слушам по някакъв път. И дръмкам глупости. Изчакай само да се направя торчовете. Добре. Да съм по-наблизо да слагам. Айрон. Браво. Кол. Изчакай. Като е из моята страна, аз го бирам. Обирай го из моята страна. О, мага, колко много кол имаш тук, човек. О, мага. О, мага, той щеш да се забавиш най-много час. Окей, аз в момента в момента имам 30 айрон. Колко е толкова? Ти колко айрон имаш? 13. 13 айрон? Да. И 44 кол. Аз имам, сега ще кажа. Добре. Аз имам 31 кол, 30 айрон. Малейка сме това. С едно повече кол. Чакай да сложа торч. Слагай. Да, стана дълъг епизода. Нищо. Усещам. Окей. Да, хора, само да кажа, ние с него снимахме и други клипове, не само това. И ще ги кача. Ще ги гледате, се наслаждавате. Да. Един... И искаме повече абонатори. Да, един беше писал в коментарите, едва съм събрал 4 сабскрайбъра. Само да ти кажа, че те 4 сабскрайбъра не съм ги събрал едва и снимам от скоро, не снимам от една година, така да се каже. Да ми се отваряш тук по коментарите. Слушайте, ако не ви харесва канала ми, махайте се. Ако ви харесва, абонирайте ли се, който правите там. Какво да правя? Ако не ви харесва, не коментирай, не пиши, не лайквай, не се абонирай, не пука. Сега с вас ще търпи, така ли? Айрон. Кол. Моля. Видя ли бе, доколо има айрон? Айрон. И да. Човек, аз те обирам от твоята страна, кола ти от моята го ставаш. Сори, ама аз не те бях минал доста. Няма значение. Чакай, тук май, че пропуснах. Да, пропуснах една айрон. 2 айрон. Човек, това ще ме откара до края, бе. Имам повече айрон. За то кола не ми трябва вече. Имам повече айрон, отколкото ти си събирал някога. Имаш ли храна? Бързо кажи ми. Да. Дай ми бързо. Че нямам аз. Ето. Картофи? Имам хляб. Дай ми нещо, де. Ти ми дадат само на пържола. И дадох ти картофи. Не. Дадох ти?
Ти си ги взел. Ето. Ето. Нашата тата